Здравейте! Ето че днес дойде време отново да обърнем внимание на риболова по платените водоеми и това е съвсем нормално. Сега, края на пролетта, началото на лятото, шараните са доста активни, тревата е зелена, доста е приятно, дори и на водоемите около София, да избягаме малко така от индустриалния пейзаж и да хванеме някоя хубава голяма риба. Не случайно, отново сме тук, заедно с Ивайло Янков. Здрасти, Ивка! Здравей, Кояне! Този път си се барнал малко така, като те гледам... Мастон, виж се, Рамштайн. Да, ама аз съм в черна фанелка, а ти си с бяла. Ама да не ме напича. Да не те напича, а мене да ме напича, не? Ама ти си зад камерата. Не, аз ще бъда на сянка, да ти кажа честно, а ти ще бъдеш на слънце. Сега, кажи защо предпочете вместо да отидем на реката да дойдем тук на Долни Богров? Първо, няколко дни доста вали около София и не само около София, навсякъде в страната. Както знаем, на нас реките са едни от любимите дестинации, когато може да се ходи на свободен водоем. Високопланинските водоеми, които са на язовир Искър, все още са под забрана. И предпочетохме на базата на прогнозата, която я давах след 4 да се влуши времето и да завали, по-добре да отидем някъде наблизко до София, да хванеме някоя рибка и да може, ако евентуално времето се влуши, много по-бързо да отреагираме и да се приберем. Да, въпреки че времето в момента е много хубаво, вчера от обяд на там валя доста, гърмя. Да. След това през нощта също, включително сутринта беше доста мръчково, сега се изчисти. Да, предполагам, че това може и да не донесе нужния ефект за толкова риби, колкото сме тръгнали, но и една-две риби да хванеме и дори да не хванеме, няма никакво значение. Все тук някой ще хване риба. Да. Не сме си вкъщи, сред природата сме. Днеска аз съм взел малко по-голям антураж, мене водиме две деца, които трябва да ги запалиме, защото според мен е... това е бъдещето в малките рибари. Стига се седяли пред компютрите и пред таблетите и да им се промиват мозъците. По-добре да седат сред природата, да хванат някоя риба, да се позабавлят. Да видят как сме израснали и ние. Ние израствахме на гилоите. Реките ми, да, като малко. Включително на Панчарево отдолу сме ходили за едния такива, не ги знам, ги пълно кубики или бяха. Голяма радост. Ма тогава нямаше компютри, имаше и такива игри, предлога, които в момента те не знаят как да растат. Топчета, сиричета. Те и са има сиричета, ама са малко по-други. Да, идват. И е много по-добре да запалваме и децата. Едното дете го вода няколко пъти вече с мене, доста се запали. Мисля, че му е време да хванат с баща му някоя трофейна риба, за да може и да види, нали, днеска има си всички шансове за това. Да, ще видим, ще пробваме. Снимали сме филми и друг път тук, но с тази разлика... Много отдавна вече. Да, много отдавна. С тази разлика, че сега ще лова с фидер, с ваглер. По проста причина, че рибите тук, където сме на езерото на Долни Богров, са много голями вече. Тук виждаме и хората вадат доста голями риби. Да, повечето са шаранджии, класически, да. Гледам, оборудвани са, изпипани са с триподите, с макарите, въйците, кепове, карпсакове. Това не е вече сакове. Времето на солца. Във всички добре заредени магазини може да си направите доста прилично оборудване. Ама аз гледам, че тук шаранджиите са по-добре оборудвани от едва ли не от фишерите в Англия. Там има също такива да, много добре водоеми. Точно такъв тип и мисля, че това, което тук нашите шаранджии могат да направят и този риболов, който могат да направят, не е по-лошо това в Англия. Водоема тук държи доста голями риби. Напоследък, може би при 2 или при 3 седмици, не знам при колко време, собственика на водоема пусне сетри и муруни, което не знам защо стия шарани, но явно е атракция за рибарите и за шаранджиите. Ме поне се премятат тук напред-назад. Да, скачат напред, аз съм ги кръстил риба морков. Голяма малка опашка. Ми ще пробваме, ще видиме, ще ловиме по старата схема, както казахме, на стрелба на пелети с пелет ваглери. Както казах, ще лова с фидер, защото основното въхно, което ползваме е 0,26 и купките са по-голями, за да може, нали, да изкараме някоя по-голяма трофейна риба да я покажем. То е ясно, че с мачовите въдици се ловят, но да пробваме и тази схема. Интересно ще ми е интересно и на мен, а предполагам и на зрителите да видят и някой успешен монтаж. Ти си бил тук доста пъти, хващал си доста риби. Нали? Сега да направим така, че да сведем и тази информация до погледите и до съзнанието на нашите зрители,
сигурен съм, че може да им е в полза както на този водоем, ако искат да дойдат, така и на стотиците други водоеми, платени около големите градове. Насякъде има такива водоеми, около Варна и около Пловдив и така нататък, и така нататък, да не изборявам. Пък може и подобна система да се практикува и на някои от свободните езера. Само че разликата е в това, че шараните тук са доста повече на доста по-малка площ, отколкото на свободните водоеми. Там отдавна са изпържени и изядени, докато тук едрите риби никой не си помисля да ги взима. Полагат се страхотни гриджи за всяка една риба, докато се лови. Има специални карджушеци, карпсакове, всичко е направено така, че да се щадат рибите, тъй като те многократно може да ни радват, без да се налага нови и нови обикновено по-дребни риби да идват. Едрите риби са доста капризни и това налага да се правят много прецизни монтажи, да се подходи много така тактически правилно, тъй като тези риби са хващани многократно и е много по-трудно да бъдат уловени, да бъдат излъгани на изкуствена примамка, тъй като не обичат да ги будат разни куки и да излизат на сухото. Както и ние не обичаме някой да ни дърпа водата и да не може да си вземе въздух. Те така не искат да дишат въздух, искат да си съдат във вода. А другото, което е водоем е доста добре стопанисван и може би един от най-атрактивните водоеми около София с големи риби. Да. Като брой, нали, големи риби. Не, страхотно е и това, което Нено прави тук да. С годините, е страхотно. Вече има трева навсякъде, толкова е красиво, че направо. Съжалявам, че не съм идвал тук вече повече, може би от 5-6 години, 7, не знам колко минаха доста. И много, аз обикновено идвам да видя някой приятел в събота или неделя, да. Когато ай, не сме ти тогава налил. Беше по-слаб да ти кажа, сега гледай какво се налял. Не бе, нали, това е обектива, бе. Обектива, виж какъв е. Да, той е такъв по-обемен обектив. Да. И малко бие по в лявата страна, защото аз съм като завеста на Народния театър ми спада и така. Това е фитнес, тенис на маса. Така. На мен виж какво му. Металик. Каква металика бе? Рамштайн бе. Металик. И така, хайде да видим твоята хеви метал система за шарани. Добре. Това е, действаме. Сега ще направим един монтаж с ваглер, на който ще ловим и ще го покажем как и той е елементарен. За целта са ви нужни ето такива фиксатори за ваглер, които стопират ваглера да не се мести нагоре-надолу, за да не го стопирате посредством съчми. Слага се по супер елементарен начин. Ето взимате го, той е с две шлаухчета. Нанизвате първо едното шлаухче, после второто шлаухче. Те са такива гумени. Може би са и каучукови, защото са доста стегнати. Ето. Може да видим как се виждат двете. И посредством ето тази джиджавка. Тук нанизваме ето така. При желание може да превъртите, ако се съмнявате, влакното ето тук, това е така направено, може да се види как слиза надолу, просто се завърта влакното ето така. Хоп и се фаща и от другата страна. А може, това е нали, да не ви се мести, а може и само с шлаухи. Шлаухите го държат прекалено стегнато, дори и без. Само го пускам тук отстрани и така позволявам да си го мести по линията, нагоре или надолу. Долу монтажа ни завършва с едно вирбелче, на което ще завържеме куката. Аз съм си качил вирбелчета на безопасна игла, да не ги губа по кутията. По-лесно ми е да ги вада и да си ги приготвим за риболов. Връзваме го последния начин. Прекарвам влакното през ушето на вирбела. Връщам края обратно, да се получи
ето така клубче. Да стане двойно влъхното и си правя клубче като за обикновен монтаж. Само хитрината е преди да стегнем възелчето, прекарваме вирбелчето през началото на клубчето и по този начин става доста здрав възел. Изрезваме ненужния край, като го става малко по-дълъг. Ако приплъзни или нещо стане да не изгуба линията. Ето, супер просто и елементар. За целта може да ползвате различни видове плувки, като на пазар има доста видове ваглери. Примерно ето този е 10 грама и отежнен, така че без да добавяме лово, даже може би се маха една малка шайбичка, се отежнява и да му се вижда само връхчето. Има и такъв вид ваглери, сега ще ги покажем. Това са така наречените пелет ваглери. Почти всяка фирма ги произвежда. Аз предпочитам по-тежки, защото по-лесно се мятат. Повечето колеги ползват частици, осмици, но аз предпочитам ваглери от 12 грама нагоре. Сега как става връзването тук на монтажа? Супер лесно. Ето. Хоп. Защипваме ваглерите, се продават с тия пелет ваглерите, се е такова шлагче, което го държи, за да не позволява, нали, да се оплита. Това е супер лесен монтаж. Ето как представлява. Сега отдолу ще вържим една кука. Като за целта тук ще гоним доста едри риби. Има различни видове пелетки. Това са софт пелети, които са с неутрална плаваемост, с аромат. Повечето фирми го предлагат. Това са специално на дупчени топченца. Също стават и за риболов с мач, за шарани, за риболов с фидер. И това са обикновени пелети. Дъмпелчетата, така наречени, които позволяват по същия начин, посредством тези, да ловите едри риби. Целта за поставянето е няколко вида. Единият вариант е да се поставят посредством рингче за пелети, което става малко като риболов на косъм. Тя седи не като риболов, тя седи като косъмче. Закача се, ето така, разтяга се пелетката, нанизваш се. И тук се закача кукичката. И сега ще закача кукичката, да добиете представа. Ето тук има едно ушенце, на което се закача куката. И де факто пелетката седи ето така. Шаран идва, смуква и се закача на куката. По същия начин може да сложите и дъмбелчето или софт пелетата. Това съм приготвил различни видове, нали, аромати, които ще пробваме да видим какво е предпочитанието на рибата. Ето и дъмбелчето как седи. Това е един вид, нали, който се слагат. Има също така в доста от веригите магазини, добре заредените, продават директно готови куки, вързани с рингче за пелета, за улеснение на колегите, които са предвидени и може да се ползва, както то си пише, метод фидер. Взел съм ги да ги покажа, нали, аз си ги правя, но доста често ползвам и такъв тип монтажи. Самото пръстенче тук е закачено на косъм на куката. Напоследък доста често по водоемите се използва ето този тип монтаж, това се казва Quick Stop. Доста по-лесен монтаж за риболов на косъм. Сега ще направя една кука, за да ви покажа как се връзва и как се нанизва Quick Stop-а. Най-лесно. За целта ви трябват също в веригите магазини се продават ето такива Quick Stop-чета. Може да си ги купите готови, може да си купите и аксесуари, които ви позволяват да си ги ползвате. Най-хубавото на този тип стопер е, че включително ако решите, може да нанижете бял черви, торен черви или земен черви, които с иглата, стандартната шаранджийска игла, ще е доста трудно.
покажем как се прави. Вземе си едно коекстопче, което е пробито много финно. Има дупките ето тук по средата на коекстопа. Прекарвате влакното и супер елементарно връзвате на коса. Не на коса, а на клубче. По този начин ще може да ползваме коекстопчето. Ето как става. Взимаме една кука, която е хубаво да е с ухо. Връзваме безвъзлово, което е супер лесно, не е никак трудно. Ето, прекарваме влакното през ухото на куката и стегляме толкова колкото искаме да ни е дълъг косма, дали искаме да ни е по-дълъг, дали искаме да ни е по-къс. Ето, и хващаме и умотаваме около стеблото на куката. С зависимост от засека на лопатката, дали ще е назад към задната част на куката, дали ще е напред към острието на куката, се прекарва влакното така, че като го прекарате тук в случая назад и трябва да мине влакното отпред, за да може като опънеме влакното, центъра на тежеста да идва на самото стебло, така по този начин при опъване на рибата, куката седи закачена, ако е отзад, центъра на тежеста идва на острието на куката при тегляне и по този начин се прави по-голем отвор в устата на рибата и по-лесно се откачат рибите. Ето го коекстопчето, което ни е готово. Взимаме си примерно едно розово топченце и задължително ви трябва бургийка, защото това топченце е малко и за да не го разпробиеме, защото ако му сложим коекстопа директно, то е малко по-едре, ще го пукне. Взимаме си глад и просто разширяваме дупката, така че да може да мине коекстоп спокойно. Ето. След това в комплектите, които ги продават, които ви показахме, има ето такава игла, тя е игличка за коекстоп, тя е като губерка. Нанизваме ето така коекстопчето, фащаме и го прекарваме, ето тук може да видиме, през цялото тяло. Обръщаме и стегляме го и ето как става. Така може да си правите, има и такива поп-ъпчета или другите пелетки. По този начин с един монтаж може да ловиме доста дълго време. Доста удобно е за риболов коекстопчето. Сега ако искаме да го извадим, то се вади по същия начин по който сме го слагали. Вкарваме коекстопчето, хващаме иглата и го избутваме от долната страна и сменяме, нали? При желание може да смениме розово, жълто, червено топче, такова каквото преценим. Аз умишлено съм си взел куки с сухо, защото това, което го нанизваме на куката, аз ще го направя да ми е на косъм. На мнение съм, че на косъм рибите, като е малко по-отдалечено от куката, доста по-добре се закачат. Ето, по същия начин, там където нанизваме куката, нанизваме влакното. Сгъваме го, сега ще го вържа купче. Ще прекарам цялото през това. Си го изтегла и ето как става. А и другото, което е като ми е на куката, много по-лесно ми се къса. Не знам, сега ще пробвам да видя, де. Много по-лесно ми се къса самия стопер. Такъв за пелетки. Друго си е на ръката. Червичета, прашка, стреля, изтичай си. Чиста работа. Тук косми, мосми, ето. Виждаме, може да видим как ще изглежда. Сега ще сложа една пелетка, за да добият представа зрителите как ще седи дадения монтаж. Ето. Съсифа на края на вирбалчето, което е
ще си го върша. Влакното, което ползвам за основа, както казахме, по-рано е 0,26, повода е 0,20. Въдицата е фидер, 4,20. Малко по-груби са тъкъмите, но очакваме и доста по-едри риби да ни кълват. Ето това представлява целия монтаж. И тук е вече пловчетата. Ето. Сега ще слезаме додолу и ще се опитаме да хванем някоя рибка. Не, тая риба оплаши и моята риба. Амур. Може би има такъв. 7 кила има със сигурност. Косене за окото.
wish I'd videoed that.